Здравейте! Тук е продължението. Още се сня тук. След пачавра. Дами и господа. Да, те ще им пръсна 2-3 мозъка от тъпата циква. Не видяхте какъв съм добър преди малко. Много мръсна. Те идват. Гейши. Мамичките им как ме видяха, бе. Няма да гърма полиция, обещах си глас. Няма да гърма полиция, обещах си глас. Само те по 2-3 куршума го обещах аз. Само те по 2-3 куршума си го обещах аз. Обещах си го аз. Мама и мръсна как ме дойдоха, ама видяха. Видяха ма как бобката в краднята. Баба му в правнята, на боба на правнята. Боба на правнята, на главата, на устата. Всички праднянковци си били много нямковци. Много нямковци си били като праднянковци. Мама му е! Ниска няма излезе, ето просто да плача. Дядо гадности. Варни. Да мраз, бих полицайци. Гаден съм. Защо не мраз? Чао да кажем, че айдема. Те много посеща една голечка количка. Те си стали малко накрадена, бобна направдена, боб. Стига, бе! Вижте, вие хора. Да ви на кой му стиска, гършо! Много си гаден! Тъпанар! На кой му стиска, на мене! Ех, мама, тут качем. Колища. Се проучи за лицата. 27 години. Да мра! Аз съм гаден. Много съм гаден. Аз съм гадно дете. Бързи яростни! Яси гишун! Нави! Ще ме изпотрепа всички тях с вас. Ще ме избедия. Не го заслужавам, бе, гаден съм. Много съм гаден. Бе, направо умирам вече. Бе, умирай ти казах, бе, аз безмъртен не съм, го съм, го ли съм. Мама ти газа. Ай, каза ми, ще ми ките гръмна, ма ей! Станаха вече 4 минути, дами и господа, ако викат краля на баба ти следното. Видите, на боб, на баба ти на боба. На баба ти на боба. На баба. Прям се на нея и много бе коля. Виждах си колята. На боба на пиянята. Къйта ми в кирисетата. Много див съм, направо късен. Бай! Много гладен това. Сейчас 360 градусов в завоя. И мама откачена на туз.
To много луда майка му. Откачена. Том откачена. Мишки иде. Аз тестото ми име е Михаил. Михаил, не Михаел. Михаил. Пак ще го повторя, влизайте в Мишо Илиев, гледайте клипове, имам още, които аз показвам един мой приятел на име Соник, Парц, Бъни. Тръстек съм аз, обаче махам го това име и пак го казвам, че съм Джамбу. Ако не бялче! Смайдишка Боб, пайдишка баба. Смайдишка Боб, пайдишка баба. И тя се изкърчи още малко. Кола. Не искам кола. Гадених майко стопкой. Баба и баб днес, дами и господа. Тук е някакъв спищак умрял. Не знам какво правим, е много готино баба. Красавицу. Красавицу, да пипим. Красавицу. Вижте сега. Гласувайте във Фейсбук. Ще напиша. Кам се Михаил Илиев. Гледам ви там с една прическа. Ще напиша. На GCA 5, кое харесвате повече? Зенторното или Адера? Зенторното е много по-бързо, Адера е то е бързо, но аз ще напиша кое е по-бързо според вас. Вие ми пишете в коментарите. Разбрахте ли? Фейсбук, Михаил Илиев, бат нищо. Михаил Илиев, повтарям за тези, които не са чули. Ако не сте чули, записвайте, бе хора. Които са тъпи, записвайте. Които са тъпи, като мене, записват. Разбрахте ли? Мама, я са пуси, we need bitches, let me grab. Их мама, моята смръсница. Баба си не мама. Кой покажа, че среден пръсно? А? Среден пръсно, кой покажа? Мама ти газинци. Звяр върчи. Гледай, сега ще цекна някой. Сам себе си цекна. То свъртна, че да достигнем. Отка, ей. Бе, я смога те, я смога. Но я смога, бе. Ей, мама му мръсна контролера ми няма батерия. Батерия мръсна, батерия мръсна. Батерия мръсна. Имаш ли пари? Давай, давай. Като куче се занимавай. Парали, бабът навия, ще набия, като кучетата пия. Какво са? Скачай, момче! Скачай, бе, момче! Аре, бе! Ама стига, ако да гръмна. Знам се фалчифма. Шоу, бе, мой хва. Чай, там му цечи. Бум! Той то спадни в колата ми ще издъл. Той шпарге. Ти си супер къпния. Давай ти ще навием. Давай шавай. Не се подишава. Мама! Сега с тебе, ако ти нагръмна два,
та гръмна сега. Първо ти не гръмна, ще та гръмна сега. Ще идете бобикът на бобинашките на водикъби на боба на бабати. Всички на бабати. Боба на бабати. Боба на боба на боба на боба на боба на боба на... Мале, мале, мале. Мале, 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 мале. Това е ли хора? Гледате ли какво става? Тарачен. Дису. Дами и господа, излезе пак заека. Сега ще ми пречи пак. Имам тур. Мане. Та каминче толкова бързо. Видяхте ли го? Гранато фет. Нямам късмет, но така свършва нашият епизод на GTA 5 продължение.